Здравейте! Сега ще ви покажа как да направите една програмка Котка и Мишка. Дали ще използвате в часовете или не, вие сами преценете. За да направя програмата Котка и Мишка, ще използвам друга котка, а не Scratch, затова ще я изтрия. От галерията ще избера животни и ще си намеря едно коте. Щом е Котка и Мишка, трябва да си избера от галерията и Мишка, търсиме в раздела животни. Мишле, ето е мишката. Добре, избирам я. Така че сега имам котка и мишка. Започвам с програмирането на обекта котка, затова маркирам котето. И естествено, за да тръгне игра, трябва от събития да избера какво ще се случи, когато е штракнато знамето. То е нашето старт на програмата. Тъй като може при старт котето да е върху мишката и така играта директно приключва, затова ще искам котето и мишката да са в противоположните краища на моя екран, за да може все пак да имам шанс да поиграя малко от играта. Как ще програмирам котето? Натискам върху него, вече съм дала когато е штракнато. Забележете, от движение, в зависимост където места котето, наблюдавайте от 1 до XY. Когато места котето и го поставям на различни места, то автоматично ми задава координатите х и y, където се намира котката. Кога и в кой клас се задават координати, нямам представа. Но вие най-добре знаете дали ще ги запознаете с координатите или просто ще им кажете да поставят котето на определено място, след което да изберат блокчето от 1 до х и y. Така, където и да оставя котето, когато натисна старт, то ще отиде точно на тези координати х и y, които съм задала. Какво ще направя след това? Ще кажа на котето: обърни се. Това е от движение. И давам обърни се към. Забележете, че ще избера обърни се към. Няма да е показалец на мишката, а котето ни трябва да гони мишката. Затова вие изберете дали в началото ще искате децата от информация да си кръстат обектите. Може пък да поискате да се каже мишка, а на котото да дадат име котка или да се изберат как ще им се казват котката и мишката. Например, моята котка може да се казва Том. Мишката ще е мишка, няма да е Джери към този момент. Така че котката ще гони мишката, така че ще бъде обърни се към. Не показалеца на мишката, това е друга мишка, която може да им обясните, а ще се обърнат към мишка. Или хайде ще окръстиме Джери. Предполагам, че все още децата гледат Том и Джери. Така че при котката, когато е маркиран обекта, ще бъде, ето виждате, щом смених името, стана обърни се към Джери. Какво ще е необходимо, за да стигнат към Джери, освен като се обърнат към него, ще е необходимо да се преместят с 10 крачки. Да погледнем нашето коте, има ли друг костюм? За съжаление, то няма друг костюм. Като начало няма да ги караме, въпреки че е много лесно, ще ви покажа, ако решите да ги накарате, да от десен бутон копиране да се появи второ коте и просто лекичко, вижте, крачетата могат да се местят и да се въртат. Могат просто по някакъв такъв начин да си променят котето, като му разместят краченцата и по този начин да създам две различни котета, които, когато им сменяме костюмчетата, те ще изглеждат различни. По този начин ще имитират някакво движение. Ето виждате как ще ми изглеждат двете котета. Моето малко имитира плуване, но това вече е въпрос на въображение на децата. Връщаме се отгоре отново към сценарий и ще поискам, щом вече имам две котета, ще поискам да си сменят външността. От менюто външност ще отида на следващ костюм. По този начин котето ми ще си смени костюма. Какво се случва? В момента не може да видите много, защото е необходимо тук задължително от контрол да искаме тези неща да се повтарят. До кога ще се повтарят? Ако кажем винаги, отиват към мишката и ще я гонят до безкрайност.
А ние не искаме да я гонат до безкрайност, а искаме нашето коте да хване мишката. Връщам си този обект и казвам: повтаряй това нещо. Това нещо е да се обърне към Джери, да ходи с 10 крачки и да си сменя костюма. Вижте, като дам старт, тръгва от стартова позиция. Вижте колко бързо си сменя крачетата. И го повтаря до кога. Сега е момента. Спирам програмата, за да мога да програмирам на спокойствие. Сега е момента да сложим сетивата. Трябва да повтаря, докато хване мишката. Значи, за да хване мишката, това е допир. Повтаряме, докато допре Джери. Нашата мишка я кръстихме Джери. Значи това нещо, движението на котото ще се повтаря, докато хване Джери и ще спре. Може да кажем следното. Хайде да видим как ще изглежда, ако трябва да говори. Той ще каже за 2 секунди, слагам блокчето кажи за 2 секунди, няма да каже здравей на мишката, а ще каже хванахте. И ще сложим дори удивителна. Ето тук децата могат спокойно да пишат и да използват българския. Така че ето какво ще се случи. Котката стартира от мястото, стигайки до мишката, казва: хванахте. Добре, но до този момент нашата мишка стои неподвижно. Време е да научиме мишката да бяга от котката. Как да програмираме мишката? Отново също трябва да кажем със същото събитие. Нашата котка, да погледнем котката, стартира със събитието, когато е щракнато знамето. Значи в същия момент, в събитието, когато е щракнато знамето, нашата мишка трябва да бяга. Както казахме преди малко, котката я поставихме в някакви координати, виждате. Така и мишката ще я поставим в другия край на екрана. От движение ще видите, че тя вече ще има други координати. Повтарям, където преместиме обекта, координатите Х и Y се формират сами. Може да не им обяснявате на децата, просто да им кажете: сложете мишката в другия край и вземете от един на Х, Y. Какво ще направим тук? Към какво ще трябва да се обърне мишката? Мишката трябва да бяга от котката и затова е хубаво нейните възможности да се обърне към Том, което не е желателно, защото много бързо ще тича и ще се хванат, а целта на котката е да хване Джери. Значи нашата мишка ще гони по касалица на мишката, т.е. където насочиме нашата мишка, натам мишката, имам предвид курсора, натам ще ходи и нашето мишле. За да видим как ще работи програмата, трябва да довършим тази програма. Отново, дали сме на къде да се обърне и естествено тя трябва да бяга. Бяга с стъпки, премества се с 10 стъпки, след което да погледнем има ли друго костюмче. Да, за щастие нашето мишле има още едно костюмче. Виждате, двете костюмчета имитират нашето мишле как ще бяга. Така че отиваме отново на сценария и ще искаме нашето мишле да променя външността си, като сменя следващия костюм. И още нещо, за да не избяга нашата мишка от екрана, ще искаме, ако стигне в края, да се обърне. Да погледнем, дадохме ли го и при котето, не сме го дали, ще го добавя, забравила съм. Ако стигне в края да се обърне, защото иначе има вероятност, въпреки че ние ще движиме мишката и тя няма да излезе, но има вероятност, ако дадеме да не се обръща в края, да изчезнат от нашето поле и така няма да се вижда нищо на екрана и ще мислиме, че играта е свършила. Значи, ако си в края, отблъсни се. Да, обаче, като пуснем, ще видите, че нашата мишка обърна се към курсора и нищо повече не направи. Трябва да я накараме тя да повтаря това действие. Затова трябва да я контролираме. Отиваме в контрол. Ако дам винаги, тя никога няма да спре, когато котката я хване. Затова ще трябва да повтаряме докато. Значи няма всеки път да изпращаме, затова виждате, че ще обхванеме само долните блокчета, които показват движението на мишката. До кога да се повтаря това действие? Трябва да се повтаря от сетивата, докато се получи допир. С какво? Докато Том я хване.
Така че вече направихме и нашата мишка. Отива от някаква позиция, обръща се към нашия курсор, показалеца на мишката, и се движи с по 10 крачки, сменя своя костюм и ако стигне в края, все пак ще се обръща. Даваме старт, обаче виждате, че се получава случая, че аз не мога толкова бързо да движа мишката и котката много бързо ме хваща. Какъв е начинът да позабавя малко котката? Тук децата са много хитри. Отивам пак на котката. Обикновено те, понеже искат да победат и да най-дълго време мишката да бяга, те много почват да си играят с този контрол. Контролът е изчакването. Трябва след всяка крачка и след всяко задвижване, което минава през този цикъл, да изчака. Ако една секунда котката ще стане пък страшно бавна, погледнете. Тя след всяка секунда се придвижва и става много скучна играта. Затова тук е момента да им кажете, че има и други числа. Пак не знам в кой клас се учат, но ще им кажете, правила съм го с ученици втори клас, много бързо се справят. 0 точка, или съответно в компютъра ще е запетайка, ще видите кой от двата варианта, дали точката и запетайката ще стане дробно число. 0 точка 2 да кажем. И ще да погледнат да експериментират скоростта на движение на котото. Виждате, котото се придвижва. Ако смятате, че е много бавно котото, може да увеличим тази скорост на 0.1. Тогава нашето коте при старт ще е малко по-бързичко и въпросът е колко бързо ще може да бягаме с мишката. И когато котето го стигне, пише хванахте и играта приключва. Ето виждате колко бързо и лесно направихме една игра, с която децата могат да се забавляват. Може да добавим и точки и други такива екстри към играта, но с мисля, че като за първа игра това е достатъчно. Ако искате да знаете как да добавите точки, пишете ми и аз ще ви покажа още едно видео, в което ще добавим и точките.